Правя видео за всички вас, които ме питате често, защо вашите партньорки не искат и не ви позволяват да ги лижете. Така, тук искам да отговоря на два въпроса. Всъщност те са два въпроса, които вие ми задавате. Жената, когато не иска да изпитва това удоволствие, тя всъщност има някакъв психологически сексуален проблем. Доста често се случва това да е предадено от родителско семейство, доста често се случва да е някакъв комплекс в жената, някакво притеснение при нея и да не би да изпита срам по време на своят оргазъм, когато го правите, от гърчовите, от ехтенията, от това всъщност каква течност ще излезе от нея, какъв вкус ще има тя. И тези всичките притеснения за жената всъщност я карат тя да казва, че не харесва и не обича това. Доста жени обичат вашето лизане и го желаят и им е хубаво и си го представят като затворят очи. Това е тяхната сексуална фантазия, но всъщност от притеснение, срам, комплекс, те прикриват това и предпочитат да кажат: аз не харесвам това, аз не искам да го изживявам. По-добре да не го изживея, отколкото да изпитам срама, примерно, на нещо да имам вкус, на нещо да имам мирис, да застана под някаква поза, където после ще ме разнасят, ще ме говорят. И това е едно от притесненията, които жената всъщност изпитва. Тук жената трябва да бъде предразположена или да се срещне с човек, сексолог, който всъщност може да обясни надълго и на широко какво ще изпита, какви са страничните неща, от които може тя всъщност да даде и че това няма нищо срамно и лошо. Второто нещо, което всъщност е така нареченото тя да не иска, е това, че вие някога сте правили това към нея и не сте го направили както тя харесва. И отново тук идва срамът, защото при жените срамът е номер едно в секса. С този срам тя се срамува да седне, да ви каже какво харесва, да ви насочи, да ви напъти. И по този начин тя си казва, че не харесва, защото вие всъщност може да предавате дискомфорт, не такова удоволствие, каквото си мислите. Много често се случва мъжа наистина да не знае по какъв начин харесва и как е предразположена вагината, клитора и самата основа на половият орган на жената и какво всъщност тя желае. Има жени, които харесват по-силно, има жени, които харесват засмукване, има жени, които харесват леко лизане, въртеливи движения с езика, има жени, които харесват много различни неща, има жени, които харесват да използвате пръсти заедно с езика, има жени, които харесват да не използвате език, а само пръсти, или да използвате само пръсти, а не език. И точно по този начин вие трябва да общувате. Общуването е най-важното нещо в партньорските взаимоотношения. Точно заради това вие трябва да започнете да общувате и да почнете да се разбирате. Това са номер 2 грешките, които всъщност се случват и проблемите, които съществуват за това, че вашите жени са склонни към тази сексуална любовна игра. Ако вие искате да фиксирате тези проблеми, разбира се, може да поговорите с тях, като сте чули моите видеа. Ако искате всъщност вашата жена лично да поговори с сексолог, може да я насочите да се свържеш с мен или да последва мой YouTube канал, където правя невероятни видеа специално за вас, за да имате наистина всички познания за всичко, което ви интересува.